Здравейте, казвам се Семо Семков и съм продуктов менеджер в Кубота България. Днес ще ви представя серията от трактори М4. Тя се представлява от два модела. Един е с 66 конски сили мощност, другият с 74. Тракторите от серията М4 са най-предпочитани в животновъдни стопанства и в стопанства, които отглеждат зеленчуци поради компактните размери и същевременно голямата мощност. Тракторите са оборудени с двигател на Кубота, с работен обем от 3300 кубика, 4 цилиндрови. Отново обема е доста голям за класа трактор, което му осигурява дълъг живот на работа. Отварянето е лесно чрез инструмент. Капакът е широко отваряем и позволява лесен достъп до въздушния филтър, до радиатора за почистване и до други компоненти, които се нуждаят от ежедневна проверка. Резервоарът се пълни от удобно място, като в този вариант с кабина с обем от 90 литра, а при варианта без кабина резервоарът е 70 литра. Обемът и при двата варианта е достатъчно голям, за да позволи дълга работа на машината, без да има необходимост от презареждане, което ни позволява дълга работа на полето. Тракторите от тази серия са без AdBlue и са единствената серия на Кубота от M-сериите, които са без AdBlue. Тракторите са оборудвани с механична скоростна кутия, напълно синхронизирана, с 3 диапазона по 6 предавки, което ще рече 18 предавки напред, 18 назад, като опционално може да се добави предавка под товар, която да направи предавките 36 напред и 36 назад. Предният мост е с крайни конусни предавки, които са патентовани и използвани само от Кубота. Те осигуряват изключителна маневреност на машината, като я правят една от най-маневрените в собствения си клас. Теглото на тракторите от серията М4 е 3 тона с кабина и 2 тона и 600 кг, когато е без кабина. Това е теглото без тежестите. Отпред опционално могат да бъдат добавени 500 кг тежести или предна навесна система, съответно заедно с преден ВОМ, за работа с специализиран инвентар, използван за отпред, като косачка, шредер и други. Трактора е много предпочитан вариант, когато е с челен товарач, тъй като е удобен най-вече за животновъдите, за използване на вътрешни пространства, както и за външни, разбира се, тъй като челният товарач е с добри показатели от товароподемност 1 800 и достига височина от 3,30. Хидравличната система на трактора се задвижва от помпа с дебит 64 литра в минута, която осигурява товароподемност на задния навес от 2 тона и половина. Тя също може да бъде управлявана и външно, ето от тук. Стандартно трактора се предлага с 2 двойки хидравлични изводи, като опционално те могат да бъдат надградени до общо 5. ВОМът стандартно работи на 540 оборота или на 540 еко, което осигурява по-добра икономия на двигателя чрез поддържането на същите обороти на ВОМа, но с по-ниски обороти на двигателя. Също така, нашите трактори се предлагат с твърд теглич, както и с буферен теглич. Кабината е изключително комфортна и просторна, осигурява голяма видимост във всички посоки. Доста елементи са взети от по-голям клас трактори, като например сенника и опцията за прибиращ се люк, която ни позволява по-добра видимост при работа с черен товарач. Тракторът разполага с доста опции, като по-големите си братя от нашата M-серия. Седалката е с въздух, която осигурява допълнителен комфорт за водача. Също може да бъде монтирана опционално и пасажирска седалка. Виждате, че за този клас трактор да има пространство за втори човек е наистина предимство. Всички контроли са ергономично подредени и разделени по цветове от дясната част на механизма на водача. От тези лостове управляваме скоростната кутия, тук са диапазоните, тук са предавките. Това са лостовете за управление на навесната система, от тук управляваме двойките хидравлични изводи. Чрез този бутон управляваме задния си отводен вал, чрез завъртане го активираме, после само с едно натискане го деактивираме. Имаме опцията за запаметяване на обороти, която е много удобна в ежедневната работа,
и ръчната газ, която също запълня оборотите. Реверсът е електрохидравличен, който ни позволява да сменяме посоката на движение лесно, без необходимост да натискаме съединител. Последния начин. Колоната на волана също е регулируема, която ни дава доста голям комфорт, когато влизаме и излизаме от кабината. Комбинацията от стандартни и LED фарове позволява работа и в нощни условия, като има доста добра видимост при всички положения. Тракторите от серията M4 са изцяло произведени в Япония, като за тяхното производство са използвани само най-високо качествени материали. Това ни дава и възможността да предлагаме такава гаранция, а именно 5 години пълна гаранция или 3000 моточаса. Моточасовете могат да бъдат увеличени до 5000 при желание на клиента. Кубота България предлага и няколко варианта за финансиране на закупуването на трактор. Най-масово и най-често използваният вариант е лизинг, като лихвеният процент за 3 годишен период е 0,99, фиксирана годишна лихва, или 1,65% за 5 годишен период. Скоро ще има и възможността за закупуването на лизинг с възможност за обратно изкупуване от наша страна. Друга опция за закупуването е чрез кредит, като имаме възможност този кредит дори да бъде без първоначална вноска.